височинно-скоростен диапазон и той автоматично ви смята тук колко гориво харчи на час и колко гориво харчи на километър. Ами това явно глеме в курса да го смятам. Това да, това трябва да се смята. Барограмата е от 0 до тези колко си хиляди метра за колко секунди го катери. Като... Чакайте ви ме кой. Ето тук сметки курсова работа. Ето. Значи в сметки курсова работа има височинно-скоростен диапазон, потребни разполагаеми тяги, т.е. Жуковски, освен матовските файлове, някой е направил и екселска таблица. Сега, ако ви се играе да разучите всичко, като натиснете някаква клетчица в Excel и вътре пише формулата, кой откъде се взима и да. Значи всичкото това нещо ще бъде архивирано и пратено на колегата по Skype, защото е 100 мегабайта. Не ми се дават флашки, не ми се взимат флашки. Ще му пусне и MATLAB 2 и